فئتي خراسة خبيك وخبنتك وسكات فئتي الناس سبيس سيزون نو في ماينكرافت ماب ناو فايند بوتن يتوكسوس جاكيت يمنو سونير كويان شي سيديت كتو كوكو دا بريك خورا دا и аз значи мапа представлява нещо което да намерим бутон да со просто намерите бутон аз предлагам да започнем за Форест и да ходим и те аз ви предлагам да и те на зигзаг зигзаг ли как да аре да почнем добре брат аз пък така хайде да го търсим а ние имаш някакви чесове май оф А да почне се време да ги видим. Абе да. Тук има ли нещо? Ява ти тука бе. Я виж какъв път намерих някакъв шано път. Дали е тука? Ама тука няма нищо брат, аз не виждам. Къде е тук? Че да кликна, няма. Само хора ще ви кажа, че нито сме... Момчета, искам да ви кажа, намерих го. Да бе. Бутона. Верно ли... Бутон е при мене, човек. Верно ли е бил там, де сме били? Няма да повярваш, че е тук, брат. Виждам къде е. Не! Да, брат, какъв тома бе. А, че са да видим честовете. Да видим честовете, да. Взема Буков хинц. Ти няма го чета. Подсказки. Да. Ох, ще интернет. Аре, The Plains. Играем го на зигзаг. О! The Plains. Давай търси. Оп! Брат, още в началото видях тук горе ма има дупка, ама дали мога да се скочи? Виж, ела има дупка тук, виж. А! И там ма. Ама дали мога да се скочи ти? Чай. Ако вътре има дупка, то някъде другаде, да ние проверихме навсякъде, то тук е съвсем очевидно ако има. Ама каш, ти май не мога да се скочи. А, може, ама е малко трудно. Я чакай, бе. Век, чакай, давай. Аре, бе. Майко, ме тук е трудно. Аре, бе, брат! Че се бускам в тебе, ама. Трябва, мисля, че... Аре да се буснем просто. Да. Някой да го буснем. Не. Давай. Мерси. Тука е верно. Да. Верно е? Да, тука е, везма си. Бусни това. Бусни джухият. Давай. Оф, извиняй. Чай. Чакай, няма да го цъкам още. Хора, казвайте тимворк, затова имаме тим. Хора, тимворк, играйте го с приятеля. Ага. Ако сте слабаци катен, ако сте слабаци катен на... А, мина го. Чая, ще се върна, че... Ако че го разправя. Аре, бе, човек, не мога да цъкна. Добре. Аре, бе, маляк. Много, трябва да тръгнеш тук, бе. Давай, бе. Братка, ко чака, нали ти трябва него да... Чай, дай да го изчакам. Ето и аз го ми дам. Добре, давай, цъкай. Левел комплит. Хора, тимворк. Никой не е казал, че това е чит. Давай. Е, тук видях чит. Вау. Ти паркур? А, ти паркур. Да, бе. Да. И го намерих, брат. Вижте къде е? Горе. А, значи, трябва да пре паркур. Файн тъпе ще го откри, човек. Той, нали е файн да батам, бе, не паркур. Ай сега файда бутън, намери бутона, а не стигни до бутона и го цъкни. Да. Да, аз по паркура ще се ориентирам да го намеря. Аре, чакам, бе. Я. Оп. Аз го цъкнах. Добре. Ай, смере, давай, скочи си, ай, гледай да го цъкна. Аре, бе. Добре, аз съм. Айде, добре. Хорам. Нами на тундра. Четвърто ниво тундра. О, тук ще е труден урон. А, лад има табелка. И е го хейтинг игнор да команд блок са бови. Над нас има някакви команд блокове, ама аз не ги виждам. Оп, тука? Не ги виждам. Тука няма. Ага, намери го. Елати. Ей, тука е. Уау, добре. Къде?
Първо между другото, абонирай за канала с камбанка, защото се заслужава за това, което той прави. Сега сме на да биш, да знаете. Плажа. А, и аз го открих. Табелката, какво е гола гуна? Ти какво е? На ни лата редиме. Да, там сме. Добре, да не е тука. Аз гледах, няма никъде нито дупки. Да не е тука. А лати също има пяс. Ага, ясно е паркурма, да знаете. Да, естествено. Дай. Мерси. Ча, не! Не бе, мен има бълство, аз ще го направя. Чай, час, да, давай. Не, бе. Да се бусна? Защо слязам от... Мога да ми обясниш защо сляза в момента? The fuck? Ай, давай. Че? А, аз гумна. Ага. Сега тука... Най-вярно. Пак буст. А, аз го минах, тук е. Тук е, да знаете, трябва на табелката. А, добре, чай е сунер да го бусна, защото... Аз съм супер. На табелката трябва. На табелката, абе брат. Аз съм супер слабнатър. Не е слаб между другото. Само ще ви кажа. И гледай сега, гледайте хора, това е за вас, гледай сега какво хоча. А, ето. Ето, гледай какъв хоча направих за хората. Ех. Ох, сонере, дай да ти помогна. Сега. Изчакай ме да те бусна. Давай да те бусна. Добре. Аз ще го направя сам. Вие проминайте на следващ. Ушъл. Е-е-е. Хора, аз малко ще си чит на хляб, защото съм много гладен. Е-е, I know the boat's dump, I'm not Bob the Builder. Хора, съжалявам, че читвам, но просто ми трябва хляб, за да се нахраня, защото иначе няма как да го гна. И аз ще стъкувам. Ето. Защото просто хора виждате са на три сърца. А е тук... Добре, вие къде сте на... На The Ocean. На океана. Да. Ето и трябва да е лесно, и тук трябва. А, няма го. What? А, е тука трябва да е, бе. Ето. Е тука няма нищо. Е тука ли? Няма го. Тука. Тя е... Аз на... Гейм... Да, на Adventure. А, what? А. Са отдавили, не? Как е? Да не забравя само, че имам Book of Hints. Те, че ако трябва. Аз също... Брат? Намери ли го? Ай, тука трябва да е човек, ама ние не можем да го стигнем. Ама сигурност, че е там? Поред мен да, няма къде друга ти да е. Бягай бе, брат. Добре, това беше лесно. Я очевидно, отиди на сървайвал и го щупи блока да видим дали е там. Защото, аз... Хора, не можем да го стигнем, според мен е там. Не знай да пьем. Там спам възможно. Обе, няма да го стигнеш, бе, пич. Според мен е... Ето го! Аз си знаех просто. Тук е. Да, бе. Хора, съжалявам, ама... Това е много тъп мап, ама... Ай, нищо. Аре, бе. Брат. Съмреш ли сега? Брат, ама... Не мога от глата да го цъкна, човек. Там не са, че аз няма го минал. Ето го тук е, ето го брат, ето го, буквално е тук човек. Давай минавай го. Хора, както видяхте, пичо не си я направя мапа като хората, той сигурно не го е тествал дори. Ама нищо, нищо. Те, че хора да знаете, ако го играете този мапки блок, че трябва го щупите. Добре, сега да ме са, нали? Ще му оставиш ли линк към мапа? Да. Хора, още един път абонирайте за канала, удрете камбанката и споделяйте с приятели. Да вилич ли? Или? Абе, нали на зигзаг, бе, на Дамеса? Ти няма ли го правиш, бе? Кое, бе? Ето и да Оушена. Ама аз го минах, ти не видя ли? А, добре. Дамеса. Ма... А, тука ще има, ме. Ти паркур ли е, бе, човек? А, тука... Тука откъде са? От... На къде са?
А, там. А, ведь значит трябва тук. Ето я се качих. Окей, хора, както видяхте, Майнкрафт е бъга. Просто бягаме, спрят тичането автоматично. То трябва от тръпчето да се скочи. Опет. Тук се усетих, че няма стане. Амле? А бягай ме, човек! Да! И сега. Оп! Оп! Ето го! Искам хора да видите просто как е... Един пиксел, не знам как го цъкнах. Мълчи, бе. Ами, това... Е, чакайте малко. What? А, не мога. Това е мутрон да се тъкне. Аха, ето. Имаш малко технически проблеми. Не стигнахме да е тук като... Айде, продължаваме към вилич, хора. Да. Дей, сега. Оп! Тука... А, а глибто има тука. И под леглото има тука. А, няма потом. Няма. А, и под леглото има. Ама и там няма. А, тука има някаква сграда, дай се качим. И да не е тук. Горе? Не. Я на дървото, че... Брат! Виждаш ли къде? Къде? А! Е, тук трябва сме много добре. Хора! Ако не виждате от... Ако не виждате от... Ако не виждате от текстурите... Аф, аз пък текстурите. Дай ми текстурите, защото са слива. Е, това е там е бутон. Това е да го цъкнеш. А, цъкнал го! Успях от първия път. И аз успях. То майкато не скачаш как път, може да се за канала, той ще ви стави линк към мапа, сваляйте с приятели, споделяйте с приятели, лайкайте видеото, скачи към банка, когато излизат нови видеа и всичко. Добре, сега. Сега сме на The Caves. Доволен ли си е пътвизът в Инстаграм? Окей. Какво е за Инстаграм? Доволен ли си, ако хората те последват в Инстаграм? Е, ти съм последвал, бях 110, сега съм 120 май последователя. Хора, ако сте, ако сте дошли от YouTube в Инстаграм, no love. И ако е обратното също. Да. То пак, пак в Инстаграм не го има това, YouTube. Ако, и, ако не ви излъжа от таком, просто мога да ви е бъкнал. О, тук ще е гадно ниво. Да ви забравя, че имаме Book of Hint. Тъй, че. А, да. Тако са... А! Е! Какво? Да не го използваме. Тука... Е бутона. Брат, той е много голям за той ниво. А тук е, тук е началото, брат. Значи сме насам, тук май сме нагоре. Аз качих и тук. Знам, ходих там. Няма нищо. Добре, къде ще е той, човек? Е, брат! В момента просто спаме десния бутон. За какво? А го видя спаме. Знаеш, е някой каменен брат, ще не е толкова спаме. Ето, нали се пък е. Брат, не е ли сме тъп? Май да е. Аз пак съм върнах в началото. Тук не ти се качва, тук е началото. И няма нищо. Аз съм го проверил. Оп! Ей, тук няма нищо. Няма. А! Ей, тук няма.
Ни по-горе от Юмоля се качи между другото. Момчета намерил го. Да бе. Искам да видите къде е скатан. Просто е скандално. Колко пъти сме го подминали? Вижте и там до въглището, брат. Приближете се, приближи се от фена да покажеш на хората. А, ето го! Ама че се качи, че не го виждат, бяга от голата ти се. Хора, е това виждате ли го е там, е това пикселът е. Аз го цъкнах на телепорта някой друг. Защо ма телепорт на мен? Добре, добре. Аз ще го мина отново, защото да е чест. Аре, не бе, брат, сега губим време, просто... И те знам къде. Също за кога ги знаем пак. Просто... Ох. Шага. Куку мина ли го е? Не, не мога да цъкна. То може като не скачаш. Ти не трябва да скачаш, просто ставаш на ония блок, че там е субтифа и не го цъкаш. Някъде към ъгълчето. А, да. О, аз без субтифа го направя. Добре, дайте майншафт. Първо по тия дети ма дърва. Ти пак е много голямо вече. Ти пак ще е някаква... А! Стой, бе! Ако не мога го минем, брат, ще трябва го направим на две части. Оф, чакай. Вече сме на втори левел. Тук няма нищо. Добре, тук няма нищо, човек. А, what? Тук има по-нагоре. Оп, ето го! О, бачи, мръсника. Аз винаги като имам майншафт, винаги проверявам тези по оглите. Човек, ти... ето го брат, бас и мапа човек. Добре. Сега сме на... Танедър. Или да... Танедър. О, не. Моля ли да умрем това? О, не. Защо смисля, че има флота тогава? Къде може да умрем? Е, да бе, защото съм го направил на писфул, бе. Ама може тогава да взема флота. Хората, да го играете, трябва да направите на писфул и адвенчър. Хора? Катерия нагоре, човек. Ноп. Значи не са. Не мисля, че е тук, ама ай. А! Добре. Е тук? Аз се кът се кача. Не бе, човек. Не мога да скочат ли, брат. Брат, то сега ми преч и се изнервям. Сериозно ще е там? Обаче. Пред мен ще ето и там. То това не... Това не мога да се скочи. Я те... Тук... Я пак да пробвам. Може би. Ага! Видях откъде! Елате, елате! Къде? Даже видях бутона! Качица тук горе! Добре. Чакай, ти изчакай да се изчакваме. Бягай бе брат, как ме се изчакваме? Аха, ти е трябва да паркурим. Брат, ако тази лава не съм махен човек, защо там догоре се качи бе, тук има блокче. Да, аз паркурих малко. Ето трябва ме. Да, добре ти е някакъв прост паркур, ама хора, защо е паркур? А не паркур да бата. А то с бътън, аф, аз пак то с бътън. Как тя го скуча? Ими аз чакам. Тона наистина на дел, че прав, че... Да, ще ще чакам. Добре, защо е скрит от такива малки, аз гледам. Добре, как трябва скуча последния джамп да питам аз сега? Брат, ако... Майя брат, моля го спрати, шта брат, майя че се изнервям, ще ебай тъпата лава. Да ви бустам ли? Може, ама е че, а ето аз спрях лавата, че ми пречи, а спрял съм аз. Баба си. Бред. Уф. Ето. Брат, не виждам нищо! Как му да изправя човек? Че много се изнервя вече. The fuck?
че бих сега, пак аз не мога да мина. Чакай малко. Някъде има ли за огън? Свим, ти... Аз да минах. Еми е хубо. Но... Стават 7 минути. Ще трябва май да го режем. Няма да го режем, няма... И без никой не гледа видеята. А е сега ще... Е, тук ли? Да. Да. Ето го, ама обаче трябва да направиш и тъй, да застанеш и тъй да скочиш. И как трябва да стане тука? Как... Брачо, ударя нещо. Да ти помогна, да. Ама аз... Ти да ми помогнеш, аз се виждам от тази тъпата лава, човек, и не мога да я спра. Е, просто чакай да спре, чакай да спре. Давай да чакам по 2 минути на всеки скок. Добре. Добре. Чакай сега, не ги изкачи дяло. И тук сам ти, ти не мога скоча аз. Ага, ето. Ето е, ето, давай, ето. Сега, ти трябва да направим и тъй. Не на телепорта. Няко, много ще отсиваля нервите. Хора, просто да знаете, че там беше бутона и да. А, в Даент, давай. О, ти е някакво черно, брат, ще е гадно. Аз веднага се качвам нагоре, ти го знам от Давилича. И няма нищо. Бре, трябва да е... Ало, ти... Йо? Не, брат, бутнал съм в тебе. Ало, ти е така... Стоп, бутон! Can be placed on purple sugar box. Е, служи го. Има някакъв бутон. Нещо. Че? Добре. А! Попаднах през шукър бокса! Аз попаднах, че. Да не би... Да не би да трябва да се попадна през някой от тях. Дали? Верно, ако е теж е много тъпо, брат. Да, о, така е, брат. Знаеш защо?